Батериите от серията Pro на Husqvarna предлагат сигурност и производителност, на които можете да се доверите. Батериите се състоят от 3 основни компонента – корпус на батерията, BMC с конектор и батерийни клетки. Разликата в качеството се дължи на това колко добре е конструиран пакетът и на интелигентността на системата за управление на батерията, използвана за контрол на клетките. Тъй като Husqvarna произвежда цялата екосистема на батерията, всички части са проектирани така, че да се поддържат взаимно. Използваме най-съвременни клетки с високо съотношение капацитет-тегло и високо съотношение мощност-тегло, което води до високопроизводителен акумулаторен пакет. Те са разположени на голямо разстояние в корпус, което позволява ефективно охлаждане през отворите в корпуса. Батериите използват технологията ActiveCool, което означава, че пакетите се охлаждат активно от въздушния поток, както по време на разреждане, така и по време на зареждане. Това води до висока производителност и дълъг експлоатационен живот. Модерната система за управление на акумулатора не само поддържа акумулатора във възможно най-добро състояние, но и осигурява истинска безопасност и надежност. Системата BMC предпазва от късо съединение, свръхнапрежение и свръхток, като осигурява и температурна защита. Батериите Husqvarna Pro отговарят на най-високите стандарти, което ви позволява да ги зареждате и използвате с увереност. Благодарение на високата точност на системата BMC ще знаете точното състояние на зареждане. С Bluetooth връзка тази информация е достъпна в Husqvarna Fleet Services, където можете да проследявате местоположението на батерията, да видите цикъла на зареждане, използването и състоянието на батерията. И накрая, но не на последно място, батериите Husqvarna Pro са предназначени за най-натоварени работни дни. Също така, със стандарт IPX4 и могат да се използват в дъждовни условия. Батерии Husqvarna Pro – мощност на батерията, на която можете да разчитате.